Здравейте, мятци, тук е Crazy и днес ще си поговорим за ето това устройство. Представям ви Backbone One PlayStation Edition. Преди да продължим, искам да благодаря на Backbone, че ми дадоха да тествам това готино устройство. Това е джойстик за телефон, има го за iPhone и за Android устройства и с него може да играете Steam игри, Apple Arcade, GeForce Now, Xbox Game Pass ако някъде имате и разбира се PlayStation игри чрез Remote Play. Ще започнем с дизайна. Както виждате, Backbone са се постарали така доста да прилича на DualSense контролер с класическите PlayStation копчета, хикса, кръга, триъгълника и квадрата. Имаме си аналози, макар че не са на същата позиция като стандартния PlayStation джойстик. Имаме си L1 и L2, R1 и R2 бутони. Имаме си D-пада, имаме бутони, където може да записваме геймплей, да правим снимки, старт бутона, Options бутона и Backbone бутон, но за него след малко. Като цял дизайн много ме кефи, доста приятен, не ме е така некомфортно, нямам някакъв дискомфорт. Единствено може би бих се оплакал, макар че оплакане е прекалено силна дума в този случай, че прекалено са така рязко се мърдат аналозите. Сега как се слага? Препоръчвам ви, ако имате кейс, то да може лесно да го махате, защото моят доста трудно се маха и понякога имам чувство, че направо ще го скъсам в някой момент, но иначе като цяло слагате го отляво, дърпате настрани, връщате, трябва да щракне хубаво и сте готови. Като цяло аз не съм фен на мобилния гейминг, защото не обичам така с пръстми да вземам една огромна част от екрана и сега с джойстик е доста по-приятно и доста повече се забавлявам. Тествах дори Hades чрез Netflix игрите, също GTA 3 доста цъкам в момента. От към други мобилни игри много цъкам и Call of Duty Mobile и с този джойстик направо ги размазвам. Направо на моите мисля, че е като хак. То не е хак даже. Многократно съм си мисля, че може би хората, също които са гърмя, си ме смятат за хакер, защото аз мисля, че до сега само една игра не съм бил Play of the Game. Даже мисля, че няма и толкова. Така че доста голямо предимство, когато играте някакви шутери с джойстик като този. Трябва да пробвам, може би Apex Legends, може би също ще е доста лесно. Това от към мобилни игри. От към Steam игри, аз много Steam не използвам, но реших все пак да тествам как да играя на Steam игри с телефона. Трябва да свалите Steam Link и поръцъках малко Call of Juarez Gunslinger. Жълто от много време отлагах тази игра и се радвам, че сега тествах. Много готина, горещо препоръчвам. Единствено изпитах трудности да намеря Select бутона, не знам защо, някакси не ми го приемаше, но като цяло доста забавлях да цъкам Call of Juarez Gunslinger. Реших дори да пробвам за първи път GeForce Now, но не знам, защото интернетът ми беше смотан или използвам безплатен акаунт, но беше доста зле моето изживяване. Не заради самия джойстик, просто имаше страшно много лаг. Пробвах малко Assassin's Creed Mirage, но беше просто не може да си играе, беше ужасно отвратително. Но като цяло най-много ще използвам, освен да играя GTA 3 и някоя друга мобилна игра, смятам си сваля Bully, но най-често ще използвам за PlayStation 5 игри. Как става PlayStation 5 игрите? Свързвате с PlayStation Remote Play и вече сте вие. Избирате си всяка игра, която пожелаете. Единствено, което ограничение открих е, че не може да стримвате чрез PlayStation Plus Premium да стримвате игри. Трябва да инсталира на самата конзола. Но разцъках Astrobot, Stellar Blade, God of War Ragnarok, Spider-Man 2, Ghost of Tsushima. Но тук е минуса, ако имате малък екран на телефона, може би няма да също изживяване. То няма как да също изживяване, но може по-няко така да губите някои детали в играта. Единствено, може би ще ми хареса, ако имаше специален PlayStation бутон, където да не да влизам в менюто, но какво да се прави. И може би ще да е яко, но не виждам как може би ще се направи да има някъде това тъчскрин, да бъде това тъчскрина, където да слайфваш наляво, надясно, горе, надолу, защото в някои игри ще е по-удобно, но не е някакво супер голям дискомфорт. Може би ще имате трудности, ако някой игра изиска така леко да натискате тригър бутоните, защото не е също като с DualSense. Аз главно играх синглплеер игри и малко PvE, както казах The First Descendant. При мултиплеер може би ще имате малко лаг, но съвсем нормално, пак всичко зависи от интернета. Голям плюс на Backbone One е, че имате опцията да зареждате телефона докато играете. Ето тук, просто забързате кабела и сте готови и може да продължавате да играете. От към слушалки може да използвате всякакви Bluetooth слушалки, но случайно ако нямате, има и стандартен жак, с който може да бъдете слушалки с 3,5 мм жак.
Сега за самото приложение на Backbone. Най-големият минус е, че трябва да се плаща. Плюса за това приложение е, че не ви трябва, за да играете PlayStation, Steam, Game Pass, Apple Arcade и каквото и да е. Като цяло мобилни игри. Но минус е, че има такива basic функции, такива основни функции, които трябва да заплатиш за тях такъв едногодишен абонамент. Да, не е скъп, около 50 лева е, но все пак тъпичко е, но в същото време ги разбирам от разработчиците, защото доста добре се го направи. Доста красив юзер интерфейс, лесно си намираш всичко и така нататък. Дори можеш да стримваш в Twitch. Така че ако искате някакъв такъв спонтанен стрим в Twitch, имате тази възможност с Backbone. За мен лично аз се абонирах за тази услуга за една година. Между другото, първата година е безплатна. Вече от втората година вече плаща по 50-55 лева, нещо от този сорт. Главно аз се абонирах за тази услуга, защото лесно мога да разбера кои игри мога да използвам с Backbone, говоря от към мобилните. Иначе това трябва да гадаеш. Защото не всички мобилни игри поддържат контролер съпорт, а с Backbone може да лесно така да разгледате кои игри точно поддържа джойстика. Можете да използвате Backbone на практика навсякъде, стига да имате наистина добра интернет връзка, защото аз лично не пробвах много, защото знам, че няма също изживяване, ще се губи картината, връзката и не съм експериментирал много, но има клипчета в интернет как хората използват точно Backbone да играят някъде в най-близкото кафене, в магазина и така нататък, но не винаги се получава, така че имайте го предвид. Backbone, аз лично Backbone ще го използвам сега, като почнат всичките реалити предавания, вместо да гледам всичките тъпоти, които има по екраните, ще си сложа телефона в Backbone, ще си пусна GTA 3 или примерно ще си пусна някоя PlayStation игра и ще се пръскам от кеф, докато жената също се забавлява. Естествено, ако някоя PlayStation игра не ми позволява и не ми е толкова готино да използвам с Backbone, ще помоля да си използва лаптопа, примерно. Като цяло препоръчвам Backbone One PlayStation Edition, защото наистина, както казах по-рано във видеото, не съм фен на мобилния гейминг, защото пръстите ми заемат голяма част от екрана, но сега с джойстика е доста по-комфортно, главно заради дизайна, никога не съм се чувствал така, нямах чувство на дискомфорт, приятно, буквално се чувствам сякаш имам PlayStation Vita един вид. Така че да, имате доста опции, може да цъкате какво ли не, може да използвате какви ли не слушалки. Така че ако имате излишните пари, вземете си Backbone One PlayStation Edition. Както казах, има за iPhone, има за Android устройства. Ако желаете, може да използвате и Backbone да го свържете с вашия компютър, да го използвате като джойстик, но според мен някакси не си заслужава да го взимате специално заради това. Само заради това. Някои биха казали, добре, за какво да взимам специално джойстик да играя PlayStation игри, като мога използвам джойстика, DualSense джойстика, после чрез Bluetooth. Така е, но с DualSense джойстика има доста повече лак, така че не ви препоръчвам. Да, като цяло препоръчвам, ако имате възможност, вземете си го, няма да съжалявате. Отново, благодаря на Backbone, че ми дадоха да тествам Backbone One PlayStation Edition. Надявам се това ревю да ви е било полезно. Ако да, оставете лайк, коментирайте, споделяйте с приятели и познати и ако сте нов в канала, ще съм благодарен да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други. От мен, Crazyar. До следващия път. Чао!